Здравейте отново, уважаеми зрители на BioAmbi Action TV. Включваме се пряко от спортната зала на комплекс Камчия, където ще проследим и последният двубой на българския първенец Славия срещу шотландския Western Wildcats от европейското клубно първенство по хокей в зала дивизия 1. Решаващ двубой за нашите момчета, дали ще запазят мястото си в тази дивизия, които днес са изцяло в черен спортен екип, съперниците им в бяло и в червено, които са и символични домакини в тази среща. Аз съм Красмир Николов, а мой гост коментатор днес отново е моят добър приятел Ники Янчев, бивш състезател, треньор, шеф на Сарийската колегия и в момента шеф и на Варненския клуб Свети Климент. Казвам му добре дошъл. С оглед на представянето до момента, така, можем ли да се надяваме на успех, Ники? Аз искрено се надявам и пожелавам на Славия да направят всичко възможно и да ни зарадват с една победа, тъй като нищо друго в този двубой не ни устройва, ако искаме да останеме в групата. Така че пожелаваме го от сърце. Сега реалностите, ако трябва да гледаме, ще бъде много трудно, но се надявам нашите момчета да покажат всичко най-добро, колкото и да е било трудно, колкото матч сме изиграли ние, толкова и те. Надявам се да сме успели да съхраним сили и да покажем най-доброто от себе си и дай Боже да даде резултат. Да, но и аз се присъединявам към тези пожелания. Ще припомня за тези наши зрители, които за първи път наблюдават от петък до неделя. До сега предадахме всички мачове на Славия на живо. Белите, в случая са черни, започнаха с загуба 0-5 от италианския Бра, след това тежко поражение с 2-17 от украинския Виница. Загубихме и от чешкия Раковник, но вчера, с нощи, т.е. в последния си двубой от т.е. първият двубой от последната група С, надиграхме унгарския Сороксари с 6-4 и в момента сме с 5 точки в тази група, която е за разпределение на местата от 5 до 8, а шотландците са 6, знаете, или за тези, които не са разбрали още, за победа тук се дават 5 точки, ако загубилият отбор е инкасирал по-малко разлика от 2 или 3, 2 гола, получава също една, противен случай 0. Така че нищо друго, както каза и Ники Янчев, не ни устройва, освен победа и минимална, както се казва, и с половин гол, но ако победим шотландците, така ще успеем да изпълним целта минимум за запазване на място си в тази дивизия 1. Чухте какви отбори има в другата група, също след малко ще ви кажа другите класирането. Ето сега и главните действащи лица. Започвам с шотландците. Вратар с номер 1 е Гевин Съмървил. 2 е Скот Мензис, 3 Крейг Синклер, 4 Юан Коан, 7 Джозеф МакКонал, 8 Хамиш Голд, 10 Роб Харолд и 12 Ники Хъмфри, 13 Фрейзер Моран, 14 Андрю МакКалистър, номер 18 Фабиан Голди и 20 Скот Джонс. Нашите момчета, разбрахте вече, в черни спортни екипи, вратари са с 1.17 Радослав Пенев и Лъчезар Гросков, полеви играчи 3 Илиан Илиев, 4 Димитър Малаков, 6 Радослав Велков, 7 Мартин Събинов, 8 Даниел Валевичарски, 9 Радо Гросков, 11 играещия помощни треньор Явор Виденов, 14 Боян Иванов, 23 капитана Милош Стоянов и 25 Мартин Калев. Наставник на нашите момчета е Калоян Христов. Да видим сега как започват двата отбора, с каква тактика. Все пак трябва да кажем, че това е вече трети ден над превара. През няколко часа са двобоите. Много трудно може да се възстановят нашите момчета. Имаха и така здравословни проблеми, контузии. Надявам се всичко да стиснат зъби и да преодолеят този последен двубой. Така наблюдаваш внимателно първата минута, две. Как започва Калоян Христов според теб? Каква тактика е избрал? Дали по-предпазлива или... Според мен няма да има промяна от начина, по който Славия играеше до сега във всичките си двубои. Ще играят по... предпазливо и ще разчитат на това да се възползват от всяка възможност. Искам само да спомена, че това е пряк двубой, се явява като пряк двубой за оставане в групата, тъй като унгарците не вярвам да имат някакъв шанс да останат. Те са с най-малко точки, предстои им сблъсък, който не вярвам да спечелят, а шотландците са с точка пред нас. Ние сме предпоследни в момента в класирането, така че този матч, един от тези два отбора, между шотландците и нашия Славия, ще е втория, който ще отпадне заедно с унгарците от тази група. Надявам се това да бъдат шотландците. И аз се надявам. Следващия двубой по програма. Днес ще ви направим съпричастни на четвъртия двубой, които са последни на това европейско клубно първенство. От 11.30 в ефира на BioAmbi Action TV. Унгарците от Сороксари срещу фаворита в тази среща, поне
от показаното до момента, чешкия първенец Раковник. След това предстоят и двата матча за разпределение на местата от първо до четвърто. Това е една друга група. Отборите след първия етап групата фаза се разделят на още групи. Група D, където в момента с две победи, така убедително начало са украинските шампиони от Виница, които имат и най-големи шансове да триумфират тази дивизия 1. Следват два отбора с по 5 точки, датския Слагелсе и уелския Кардив и италианския Бра с 2, но тук нищо не е ясно, тъй като има преки двобои, италианците ще срещнат дачаните, а украинския Виница срещу Кардив, където мисля, че Виница би трябвало да победи и да се затвърди на първото място, докато за второ и трето наистина голяма битка между датския и италианския шампион. Тези двобои са съответно от 12.45 и от 13.45 или 14 часа е последния двобой. Сега обаче да се съсредоточим това, което се случва в спортния комплекс Камчия, където резултата все още е 0-0. Нашите момчета вчера показаха срещу унгарците, че могат, когато така, не са пресирани тотално и играят с отбор от тяхната черга. До момента не виждам шотландците с нещо да ни превъзхождат. Единствено, което може да е с две равностойни. Сега малко дълъг се оказа този пас към номер 10. За наша радост, да. Трябва да уточним по правилник. Християн Василев, нашия международен рефер тук в предишните предавания, каза, това са 4 периода или четвъртини по 10 минути. Игрово време, играчите са 5 плюс 1, имат право още 6 на резервната скамейка. Най-интересното, надявам се след малко да видим ситуация от наказателен корнер. Вече видяхме и изпълнение на дуспа наказателен удар. Има и картони, зелен. Така, тук ще предоставя Ники Янчев да обясни кога се дава зелен, жълт и червен картон. Да, за разлика от футбола, при нас има три цвята картони и те се различават и по цвят и по форма. Зеления картон е като в футбола жълтия, предупредителен, но с тази разлика, че при него играча също частично напуска времето. Ето и първия наказателен корнер осъден. Но не. Тук другия съдия помогна на колегата си. Те имат радиовръзка, както гледам. Това, което... Да, много бързо реагира. Много бързо реагира и промени решението, тъй като той няма видимост там. Играчите са пред него и колегата му помогна тук да вземе решение и отсъдиха фаул в полза на българския отбор, слава Богу, вместо наказателния корнер, който беше за Шотландия. Това, което ми прави впечатление в момента е, после ще довърша за картоните, но ето го и първия гол. Първия не, гол. Има фаул, тъй като топката беше повдигната, слава Богу. Тук топката се повдигна при подаването и съдята го забеляза. Трябва да похвалям за втори път в рамките на минута този рефер. Много добре се справя до момента. И другото, което ми направи впечатление, е добрата комуникация между двамата. Да, това е много важно в един мач да си помагат двамата. Още повече тук имат радиовръзка, не е нужно да се спира времето. Те говорят помежду си. За комуникацията да ти каза интересен случай преди да влезем в ефир с един твой гръцки колега, как си комуникирали на един от двобоите. Надявам се в някой от почивката може да споделиш, като ако сме в по така добро настроение, зависи от представянето на нашите момчета. Довърши си мисълта. Да продължа за картоните и след това ще кажа нещо, което ми прави впечатление за играта. Значи зеления картон е предупредителен, но за разлика от футбола се излиза навън. Имаш временно отстраняване за една минута. Или две, зависимост от форма. Една е в случая. Като хокея на лед. Една е, да. Но в хокея на лед при отбелязване на гол картон, тежестта на картона пада и играч влиза. Докато тук не. Тук си стоиш цялото време. Наказанието започва да тече, когато си отстранен от момента, в който седнеш на наказателния стол. Тоест, показват ти картона, играта се подновява. Ако ти не си излязал или нещо друго, това си е за твоя сметка. Най-много да ти увеличат наказанието, ако попречиш пък и на играта. Жълтия картон е отстраняване за по-дълго време, а червения си е дисквалификация, както и в футбол. И оставаш с играч по-малко до края на срещата. Надявам се, до момента имаше пълен фейерплей и имаше някои картони, но то е така, може би от емоция. Няма груби прояви, въпреки че в двобоя срещу чехите и двама наши, Радо Гросков, а и сещам кой беше другия, имаха здравословни проблеми, но успяха така да се справят. Общо взето имаше от всички видове цветове на картоните. Тук забелязахме, имаше и червен картон за българския отбор, имаше и жълти картони. Особено в предната среща имаше много жълти картони в предния ни двобой с унгарците и за тях и за нас. Много важен матч беше. Да, слава Богу, че завърши в наша полза. Това, което ми прави впечатление от началото на матча е, че шотландците са отбора, който повече държи топката.
много по... И ето, вижте как успяват да създават ситуации. И тук и вече и първият гол. Гол, да. За съжаление, 1-0 за шотландците. Тази 6-та минута. Не видях точно кой е гол майстора, но едва ли има някакво значение. Мисля, че това е капитана Роб Харолд. Да видим сега какъв ще бъде отговора на момчето от Славия. Сега виждам, че е спокоен се още наставника. За момента нямаме основания за притеснение, освен това да бъдем малко по-активни. Малко повече движение без топката, тъй като статично, когато стоят, няма как да се случат нещата. Хората без топка трябва да се движат. Значи, ако в... Трябва да е ясно на всички, във всички колективни игри, особено с топка, много е важно движението без топката, тъй като топката е една, играча с топка е един. Всички останали играчи са без топка и е много важно тяхното позициониране по терена и на защитници, и на нападатели, в зависимост от фазата, в която се намира отбора. И нашите трябва да бъдат малко по-активни в това отношение и да бъдат малко повече движение да се вижда, за да могат да създават пространство на съотборниците или самите те да се освобождават на позиция, за да получават. Малко така лежерно, като че ли отпуснато така започваме, така поне ми се струва. Нагалямо спокойно. Надявам се, и унгарците поведаха 1-0. В крайна сметка матча завърши 5-3. 6-4, да. Така че обърнахме до 5-2. Надявам се и тук да имаме своите шансове и дай Боже да се възползваме максимално от тях, въпреки че към момента не са ни оставили такива шотландците. Те отново са в атака, отново влизат в нашото поле и този път не точен пас. Добре, че и те малко по-припряно играят. Аз мисля, че най-важно е да не стигнат физическите сили. И както каза вчера гост в нашото студио бе и доцент Антонио Антонов, изпълнителният директор и член на Комисията на Международната федерация по хокей на трева, който заяви, че много така, оказаха се и вчера, фатални някои непредизвикани грешки, плод на емоции. Би трябвало така някои от съседателите се въздържат. Имам предвид четвърти номер Димитър Малаков и Мартин Калев, който вече бе декориран, мисля, че жълто и червено в един от двубоите. Нормално е да горят в играта, но все пак това е колективен спорт и видяхме вчера при напускането на един наш играч какво се случи и не можахме да стигнем така до по-уберителна победа срещу унгарците. Тоест, те успяха да отмъкнат една точка. Да, в момент, в който имахме предимство, изведнъж... Не налагаше нищо такова. Да, нищо. Бяхме с човек повече на терена, изведнъж изкарват с жълт картон наш играч и ставаме по-равно. След това техния играч се връща и те имат предимство определено време над нас. Слава Богу, успяхме да задържиме резултата, но не трябва да се допускат такива грешки. В момента, в който си с повече играчи на терена, трябва да се опитваш топката да е максимално повече в твое владение, да се опитваш да създаваш ситуации, да караш противника да тича повече и да покрива пространствата, тъй като са по-малко на терена и съответно да създаваш положение за реализация. Ми край на първата четвъртина, 0-1. Мисля, че така както и ти каза, няма нужда така да се притесняваме. Разликата е минимална. Динамичен спорт е, може да се много бързо да се стигне до обрат. А така бихме похвалили и съдиите за отличните две отсъждания, тъй като може и разликата вече да бъде по-голяма. По-активни са шотландците, както каза и ти, повече владеят топката. Може би пък е тактика, така да приемем играта в нашата половина и да разчитаме на грешка, както каза и контри. Не знам, това е само единствено, когато Христов го знае. До момента обаче не ни се получава. Ние нямаме създадено точно, положение да. Първите 10 минути, въобще нямаме създадено положение. Другото, което е, че когато не играеш топката, не можеш да създадеш, така че трябва да се опитваме да играем повече с нея. Топката трябва да е в теб, за да създадеш положение. Трябва да се опитваме да бъде повече в нас. Макар че и шотландците не показват някаква супер темпо, но си владеят повече, по-бързо си подават, само докосване. Да, имаха едно-две положения, реализираха си. Към момента нещата за тях стоят идеално. Но надявам се това да не продължава така и да им създаде малко главоболия. За нашите момчета с номер 8 виждам Даниел Валевичарски, 9 Радо Гросков, който много сили влага, имаше и травма. На лаката надявам се да се справи. Капитана Мило Стоянов, Боян Николов с номер 14, Илян Илиев и мисля, че и Виктор Мартин Калев. Втори гол, да. Тук отново капитана Харолд, още в самото начало. Виждате просто как е едно прострелно подаване в полето, което влезе на скорост и едно подлагане само на стика, колкото да отклони топката, да я дефлектира и тя влиза във вратата. Много е трудно на вратаря да реагира в такава ситуация. Но въпросът е защо този човек стои сам там и да, получава тази покрит. Да. Та топка не трябва да стига до сам човек в полето. Дори да има човек в полето, винаги трябва да има до него защитник,
по възможност така пласиран, че да няма стрелба. Грешка в нашата защита. Да, ето сега една хубава възможност, опит за стрелба и мисля, че тук успяхме да спечелим наказателен корнер. Радо Гроскоф, да. Радо Гроскоф, ти каза за него, че е имал травма, не в лаката, да те поправя, само в ребрата. Можеш и в началото на мача ми направи... Тежко, да. Да. Направи ми впечатление в началото на срещата, че нещо се държеше лекичко по едно време на терена, докато се движеше, пипаше болното място. Да, няма болки, защото вчера го гледах на всяка една почивка, ползваше да си замразява мястото с спрей. Но сега успеем да го реализираме по най-добрия начин. Много добре излезе вратаря. Има отсъден Съмървил. Има отсъден втори наказателен корнер обаче. Добре, имаме възможност да се поправим. Да. Не знам, мисля, че много малко, много бавно обработваме топката след този наказателен удар, докато другите отбори стрелят веднага, явно имат изградена схема. Другото, такти... което е това подаване към далечния човек, който е в момента. А, ето, сега не успяха. Опитаха пас с близкия, но трябваше да бъде по-точен. Това подаване към далечния човек дава възможност на защита, тъй като е право срещу нея и разстоянието се скъсява. Първо, топката минава по-голямо разстояние. Второ, защита е по-близко до този човек. Трябва да се опитва да се дава топката по-близо тук, за да се кара защита да тръгва в, по диагонал. Първо, че така пречи на вратаря до някъде, ако вратаря не излиза за първа топка. И второ, разстоянието е по-късо, топката стига по-бързо до изпълняващия. Просто, трябва да имат различни варианти. Но... Да, да. Също така и комбинации могат да се използват. Ами, мога да кажем, че има известно съживяване в нашия отбор. Така, по-активни сме втората четвъртина, въпреки че инкасирахме и второ попадение. Но това, което вчера доцент Антонов споменава в коментара си, аз също присъствах в студиото без да коментирам, но ми направи впечатление, че 90% от наказателните корнери ние не ги реализираме. Да, много слаба успеваемост, докато видяхме вчера и чехите, мисля, че 80% от това, което почти всеки наказателен корнер бе гол. Надявам се, че 0-2 все още не е голяма разлика. Все още не, да. Трябва да кажем, че в професионал, в големия хокей, в хокея на ето тук едно неуспешно овладяване и топката се предоставя на това. Там има невероятни изпълнители, които са перфектни, са затворени очи, могат и може да насочи топката в всяко едно място, където си пожелае. Сега си спомням за един бивш национал на Холандия, който десетина години беше един от топ... Той беше водещ състезател в света въобще. Тео Текема, който при наказателен корнер се отправяше съвсем спокойно на линията, само чакаше да му спрат топката и тя беше вътре в мрежата. Невероятен състезател. Но няма да имаме много такива шансове, така че трябва да се възползваме максимално от всички тях. Да, това не е другия проблем, че не можем да реализираме. Да. Стигаме, ето, два къси корнера, така наречени, два къси ъгови, които не успяхме да реализираме. Първата нямахме нито една възможност, тази час имахме два. Тук добра защита, да. Много добре, значи, ми прави впечатление номер 10 и Роб Харо от капитана. Не стига, че обляза и двата гола, но е най-активният в отбора. Всяка топка минава през него. Мисля, че трябва да по-така специално внимание да му се отдели. Не чак персонална опека, но да има човек до него, тъй като е ясно, че всички атаки минават през него. Добре, тук успя Радо Гроскоф да изпревари защитника за първа топка. Сега тук в такива ситуации обикновено, ако нямаш изход, търсиш да спечелиш статично положение, наказателен корнер или тая топка безмислена, няма човек. Там може би се разчиташе на това Марто Калев, който беше в ляво да влезе, да подложи стика просто за да е. Да, но явно не се разбраха. Трябваше просто да влезе на скорост, да подложи стик, за да може да отигра тази топка, но нямаше разбирателство. Ми продължава да владеят повече и инициативата е при шотландците. Но странното е това, което преди малко видяхме, този пас от 30 метра да влезе в полето и да стигне до човек, който е сам там. Това не трябва да се допуска. Върната топка назад в половината и оттам с едно прострелно подаване влиза и я получава човек вътре в полето. Това не трябва да се допуска. Такива дълги пасове още не трябва да влизат в половината и да стигат до човек. Трябва да бъдат прекъсвани още преди това. Да има човек, който да не позволява това да стига, да се пресичат. Ето сега един от най-бързите в нашия отбор, Калев, с номер 25, но се по...
замота там с топката и видяхме какво се случи. Веднага бързо контратакуват шотландците. И виждате как се възползва точно това, което аз говоря, че нашия отбор трябва да прави. Как се възползва, да, без никакви усилия, съвсем леко бутна топката към краката на защитника, който не беше готов. Защитник в наказателното поле не може да стои изправен, така и стика в ръцете му. Тук трябва да си задължително ниско долу. Та топка не трябва да удря така по толкова елементарен начин в кръка. Това се случва още при начинаещите, че трябва стика да е долу непрекъснато, особено в полето, когато е за стрелба. Друго не споменахме за тези предпазни маски и при тези наказателни корми, че двама от защитниците, мисля, че двама бяха, могат да слагат. Няма значение колко човека, всички имат право да сложат, ако желаят. Въпросът е, че само да видим изпълнението, за съжаление, трети гол. Виждате ефективността на шотландците каква е. Те имаха до момента, не знам колко наказателни корена всъщност. 3 от 5, да, т.е. реализираха на 50% поне до момента. Хамеш Голт е голмайстора. Аз мисля, че единият гол им стана от игра. От игра, да, от игра. Ами продължаваме ни, почти всеки наказателен корнер за нас е потенциална опасност. Не знам как реагират. Вратаря също се опитва да тръгне напред, да скъси дистанцията. Вече става притеснителна разликата, 3 гола. Има много време още, но... Има, да, но... С тази игра... Да, аз искам да видя точно... Играта, без добра игра ние нямаме шанс да стопиме тази разлика. Трябва да се види някакъв нещо, което да ни даде надежда. Ето тук едно хубаво пространно подаване. Радо Гросков беше там, но не успя да играе с топката. Тук се разчита той да я отклони, предполагам. Да, просто да подложи стика и тя дефлектира и влиза. Просто едно подлагане на стика и тя влиза в вратата. Или се насочва опасно към нея. Няма какво да губят славистите в този матч. При да рискуват, този резултат, последна игра, последен матч, така че трябва да направят всичко възможно. Още повече, че равният резултат не ни устройва. Тук вече говорим за 4 гола, не за 3. Да, пак споменаваме, че шотландците са с точка преди нас, така че... Ето вижте как затварят хубаво пространството. Точно, да. Шотландците. Веднага трима души около него, така че дори ето в момента, в който се опитват да получи, дори Радо Гросков да я получи, двама души стояха там. Веднага има хора, които да затворят. Това е движението без топка. За това говорих преди малко. Да, в сравнение с другите отбори виждам, че и шотландците не са толкова добре подготвени. Нямат втора петица, която тотално да ги замени. Правят единични смени, но пък успешна за сега. Тук отново сирийски сигнал, пак опасна атака беше и много бавно се развиват нашите атаки и се да разгадаем и точно затова шотландците много бързо се групират. И тази топка няма как да стигне до Марто Калев, след като той стои зад защитника. Той трябва или да тръгне да я търси пред него. Тук в случай нарушение, да. Бързаме припрямо. Тук, тук точно... може да си изпроси зеления картон номер 12, тъй като бутна топката след сигнала. Нямат право на това нещо състезателите, ако има оценено нарушение. Смяна сега напусна Боян Николов. Игра Илиан Илиев. Ето пак стои зад защитника Радо Гросков. Няма как да стигне тази топка. Просто на какво разчитат? На грешка на защитника? На грешка на защитника, най-вероятно да премине. Трябва да разчитат на собствените си възможности, не на грешка на противника. Тук ще има май съдийска топка или как? Не разбрах точно. Мисля, че много добре за сега се справят съдите. Не казвам, че ни помагат, но перфектно до момента и... Аз мисля, че като цяло в турнира ние не можем да имаме претенции към съдийството. Не виждам съдиите по някакъв начин да са повлияли върху резултата или върху нещо. Сега обаче, прекрасна атака на шотландците. Виждате какво се случва. Много добра контра. Това е четвърти гол, наистина като за учебник. Абсолютно, да. Джозеф МакКоннел. С по едно докосване, няколко подавания и... Ами още не е приключила така втората четвъртина. 0 на 4. Прав е Калоян Христов. Не знам, на почивката по времето би трябвало да вземе някакви наистина така крути мерки, тъй като дали ще загубим с 4 или с 5 гола, няма никакво значение. Въпросът е да се опитаме да направим нещо като обрат. Аз не знам и между другото
защото това са неща от кухнята и си ги знаят те, нали, но в какво състояние са в момента момчета, след всички изиграни мачове, да. Има ли травми, има ли да, умора някаква, въобще в какво състояние като цяло отбора, но като ги гледам, няма много живец в играчите. Точно така, няма настроение, тонус. И винаги по двама шотландци в... Ето тук беше и много в авантаж. Остави съдията прекрасен авантаж, тъй като се озова играча. Дигна ръка, обаче не отсъди нарушението. Остави играта. Ами край на тази втора четвъртина. Половината от двубоя вече измина. За съжаление резултата е 0-4. Ако продължаваме в тази такава игра, нищо добро не ни чака. Ето виждаме сега. Тоест да видим какво споковане Калоян Христов. Предполагам, че ще обясни. Ето виждате и капитана Мило Стоянов. Веднага наистина явно има много умора по-насъбрала. Тези срещи, както и ти каза, може да има и контузии. Виждаме играчи да се държат за главата. С езика на тялото показва, че много не си вярваме, че може да стигнем до обрат. Няма какво да губят. Не трябва, значи трябва да излязат на терена с мисълта, че резултатът е равен. Или че те трябва да се борят. Просто все едно сега започва мача. Не трябва в никакъв случай да се отказват. В хокея головете падат много бързо. В хокея за една минута могат да влязат 2-3 гола. Без никакъв проблем. Топката е адски бърза, настилката виждате колко бързо, с две подавания, с три подавания, даже с едно от наказателното поле, ако влезе топката, един дефлект може да бъде решаващ. Така че, както те вкараха 4, ние можем да вкараме 4. Въпросът е, че аз не виждам просто в играта някакъв лъч, така надежда за това да ме... Не виждам просто начин, по който може да стане, ако игра така. Ами да видим и другия лагер. Там също са спокойни, ама там при 4-0, мисля, че... Е, това е едно от новите неща, че не се сменят пейките. Ще се сменят посоките на атака сега, след първите две части, но пейките остават. Да, както преди сменят това, и при волейбол, да, и при баскетбол, другите колективни спорта. Да, преди спорта. В хокея се сменяха в зала, но сега не. На открито никога не са се сменяли, но в зала се сменяха сега. И при нас вече не се сменят. Не, мисля, че е добро решение. Не е нужно да се мъкне целият багаж. Да. В ляло, дясно. Загуба на време, вместо да използват за да починат, да си кажат две думи, да пият вода, да се възстановят малко. Няма смисъл от това преместване. Така или иначе смените се правят през централната зона. Ето виждате сега как влизат шотландците, така наперено бих казал, със самочувствие, докато нашите до последно все още виждам да лежи по гръб. Имам чувство, че даже не иска да се възползват от тази почивка, която имат на полувремето. Толкова бързо си казаха две приказки и влязаха на терена. Така ми се струва просто, че... Явно върви играта, да видим сега как ще се надъхат нашите шампиони от Славия. Все по-тихичко се чува призива за... Да се надяваме, че... Така един, мисля, че бърз гол в началото може да им вдъхме някаква увереност, да търся втори, трети. Това, което казах, е, че трябва да видим по друг начин Славия да играе. Не ги ли видим, нямат шанс. Просто няма как да се случат нещата, ако не си подобрат начина на игра. Трябва да опитат нещо. Ако нямат сили, това е друг въпрос, но не променят ли нещо в самата игра, не виждам никакъв шанс. Ами да им пожелаем успех, уважаеми зрители на BioNB Action TV. Наблюдавате последният двубой на българския първенец Славия в черни екипи срещу шотландския Western Wildcats в бяло и червено. Двубой, който решава дали нашия шампион ще остане в дивизия 1. Това е европейско клубно първенство и при очертаващата загуба най-вероятно ще отидем в дивизия 2 следващата година, където бяхме и миналата, но благодарение на доброто класиране на Академик Плюс, мисля, че второ място и успяха да се качат в горната дивизия. Пак да кажем, шотландците и в първата фаза с нищо не блестяха, но така реализират своите възможности, използват нахъсани. Много по-подвижни са, повече владеят топката. За нашите момчета Радо Гроско в момента с 9 номер, капитана Милош Стоянов, 25-я Калев. Виждате колко опитен играч е Радо и не бърза и продължава да владее, въпреки че е заобграден от почти целия отбор. Браво на Радо.
Грешка сега на Боян Николов. Шанс за Славия. Сега обаче му бе отнет топката на Гроцков. Много. И капитана. Няма как. Хеттрик вече за Роб Харолд. 0 на 5. Тук мисля, че вече така, колкото и да сме оптимисти. Не знам ти дали тъиш още някакви надежди. Тя умира последна надеждата. Но... Аз още и преди срещата казах, че... Ще е много трудно, да. Да. Ако разсъждаваме оптимистично и реалистично, реалистично шотландците са по-вероятният победител в срещата. Но все пак сме домакини, така и би трябвало да... Вече сме в зоната на чудесата. Да. Тоест, трябва да очакваме някакви невероятни неща да се случат. При 5 на 0. Не знам дали в твоята дълга кариера си присъствал на такъв матч, такъв обрат. Сигурно има. Но... Всичко се случва, да. Гледали сме какво ли не. Елементарни грешки се правят и... Тук е много гол, да. Четвърти гол, наистина това е един от най-добрите играчи на този турнир. Четвърти гол за него от 6 за тима му. Ами вече може да си пожелаем само да по почет на загуба да завършим достойно това европейско клубно първенство, което чухме от доцент Антонов, че получаваме суперлативи за организацията, само че на нас не се иска и добро представяне. В случая реалностите са такива, че... Това са реалните възможности, да. Няма какво да се лъжим. Виждаме отзади унгарците да се подготвят за среща зад вратата на шотландците. Мисля, че това е унгарски отбор в червено. Виждате какви подавания минават по 40 метра през мантинелата до играчи. Ето сега една добра възможност, числено преимущество. Тук не успяхме много добре да се възползваме. Нарушението е извън 9-я метър. До момента две реални възможности за българите, два последователни наказателни корнера, от които не стигнахме до успех. Илиан Илиев, сега не знам какво искаш да направи с мантенелата. Или не се разбраха, може би някаква комбинация. Имаше човек, който трябваше да просто да получи. Не видях кой беше там. 8-ми номер, мисля, от български отбор. Точно, да. Валевичарски, но... Да. Иначе двубой е изчистен от към... Да, абсолютно. Но и при 6 на 0, шотландците продължават да си играят по същия начин. Това не ги успокоява. Да. Голям аванс. Ето виждате отново какви хубави подавания и отново тук... Да. Харо отпрати топката във вратата. И един неволен сблъсък се получи между вратаря Гроцков и... Не, вече е Пенев, мисля, че е с номер 17. Да, да, Радослав Пенев. Радо Пенев, да. Мисля, че отдавна трябваше да ни светне лампечката за номер 10, при положение, че две трети от попаданията са него и трябва да има поне според мен залепен за него човек, тъй като той е барометъра на шотландския първенец, но явно или нямаме такъв човек, или пък Лоян Христов така е решил, че няма нужда да му се отделя такова внимание. Но така или иначе продължава да ни наказва. Сега обаче излезе на пейкът. Да, да поеме има въздух. Травма. Да видим сега, може да се възползваме пък. Калев. Ето една топка, да, която стигна до Радо Гроцков. Да видим дали ще успеем нещо да постигнем. Не за момента. Те са 3-4 защитници срещу един в черен екип. Трудна работа. И то, който влиза на скорост и още не беше на позиция, въобще... Не беше изпълнен от място, топката не беше спряна, но сега вече всичко е наред. Затова върнаха изпълнението. И отново не може и да изнесем топката. Да, е това вече. Тук сме пресирани здраво. Някакво паническо чистене се опитва да направят българите. Те не се опитват да си подадат топката. Еми, това, което можем да пожелаем е следващата година в дивизия 2 българския шампион, който и да е той, да покаже възможно най-доброто и да
ако можем отново да гледаме отборите ни в дивизия 1. Явно, тук има доста силни отбори. Споменахме и за украинския, и за датския, и за италианския, и за чехите също. Да. Както си държави с традиции. Да. Тук имаше нарушение. Да, беше отсъдено с леко закъснение, тъй като съдията много правилно остави секунда, за да види как се развие атаката. В случая те взеха топката и затова беше върнато нарушението. Удар и отдолу видяхме Радо Гросков се държи за така проблемното място. Явно наистина има проблеми. Има. Стиска зъби, наистина адмирации за... Сигурно е натъртено място доста там от този удар. Предполагам, че болката... А и болезненост, въпреки инжекции, обезболяващи и замразяване. Въпреки това Радо играе непрекъснато. Дори след инцидента почти без смяна. Сега е Радослав Велков с номер 6 и виждаме, че се забързаха нашите момчета. Както се казва, малко след дъжка чулка при 0-6. Но все пак хубаво е да завършим с почетно попадение, поне едно или две. Ми увеличихме малко агресията. Сега удар на капитана Мило Стоянов без проблеми за вратаря Самарвил и чисти. Много трудна ситуация. Защитник на гърба ти, влизаш от малък ъгъл, стрелба по бекхенд, вратаря срещу тебе. Много трудно е да се стреля тази топка. Въпреки това, длъжен беше да опита, тъй като в такива ситуации, дори да не е добър удар, се стига по някакъв път до наказателен корен. Ако не изчисти добре вратаря или повдигне топката в посока, в където има играчи. Така че длъжен беше да опита. До тук отчитаме един удар към вратата. Точен и два наказателни корнера за цялото които време. Които не успяхме да ги материализираме. Да. Определено предимството и превъзходството в целия двобой на штуанския тим. Сега браво на Радо Гросков. Отново се измъкна. Успя да и да отнеме. Чака обаче подкрепа. Виждате как хубаво се групират в наказателното поле. Да, и се подсигуряват. Излезе топката. Тук хубаво прескочи нашия състезател, но... Да, видяха, че Марто Калев ли беше там, кой е да. От заря, който се включи, но топката беше неудобна за него, не успя да стигне. Виждаме, че нямаме много смени, освен двамата вратари, още явно има и контузии, тъй като само двама-трима влизат от останалите. Пенев сега се намеси тук. И към края сме вече на тази трета четвъртина, но така усещате и потона ни, че така настроението е минорно. Надявахме се, че могат да направят. Е нарушение, да, в наша полза. Повдигнаха топката. Ми, при това за разлика може да експериментират шотландците. Да, и да грешат, могат да си позволят. Абсолютно, да. Значи това, което шотландците, да кажем, стават с 11 точки. Да, изпреварва чешкия ръковник, който трябва да загуби с по-малко от 2 гола, тъй като е победил в прекия двобой шотландците. Не мисля, че при положение, че ние надиграхме унгарците от Сороксари, че чешкия ръковник ще допусне никакъв колкото проблем. И подценяване да има. Не мисля, че имат проблеми. Не мисля, че имат каквито и да било проблеми чехите с унгарците. Да не забравяме, че чехите съвсем скоро станаха 6-7 място заеха на и отново попадение. Световното, да. Номер 12 този път. Първи гол за него. Ники Хъмфри прави резултата 0-7. Аз мисля, че вече и с тебе можем да влезем да играем. Резултата не е от значение. Да. Ами, вратарите се справят добре. Сега не знам, ти може и на друга позиция сега. Ето край на третата часа. Ами, аз съм бил, когато започнах да се занимавам, бях... играх като халф. Като халф. Полузащитник. Да, полузащитник. Впоследствие вече станах вратар последните години. Играх като вратар в хокея. Ти също имаш изяви като вратар. Така да. Че общо взето знаеш какво е да си на вратата. За мен вратаря е, както казват, половин отбор. Това е човека, на който неговите грешки тежат най-много,
Тъй като той ако сбърка един път може да реши матча, докато един нападател може да сбърка и 20 пъти, да, но вкара и накрая вкара и да стане героя на матча, да. Вратарските грешки са най-тежки и тяхната отговорност е много сериозна там. Просто сериозен пост, определено. Еми отново, ето виждате как настроение си влизат шотландците. И в същото време да кажа много неблагодарен, тъй като да. Виждате и във футбола как е златната топка, не знам си какво, всички награди отиват при нападателите. Много рядко някой вратар бил оценен. Много рядко, да. Каквото и да прави, чудеса да прави, хората оценяват то, който реализира усилията на целият отбор, въпреки че за тоя гол се борят всички, за да стигне и накрая то, който е вкарва, тоя герой. Начало на тази последна четвъртина, при този резултат 0 на 7, едва ли мога да си пожелаем много работи, аз поне си пожелавам да отбележим гол, ако може и два. Искрено се надявам, дано да успеят момчета. Но с тези показатели, както казате, за 30 минути само един точен удар в очертанията на вратата на Уестърн Уайлдкатс, просто наистина ще ни е много трудно. Виждам, че Калоян Христов вече седна, това означава, че е приел загубата. Аз не мисля, че той не е наясно да. С това какво могат шотландците и, как, и какви са възможностите на нашия отбор. Но това, което мисля, че няма да изненада никой, въпреки че предстои среща на унгарците с чехите, е, че двата отбора, нашия и този на унгарците, ще отпаднат в по-долна дивизия. Едва ли ще има някакви изненади. Да, и с оглед на показаното до момента от всички, мисля, че е така логично и заслужено. Да. Въпреки, че не си искаш като домакини да запази мястото си. Както и почти сигурно си мисля, че едва ли отбора на Виница няма да се качи в по-горна дивизия и дори си мислят, че ще спечелят турнира. Тук има нарушение, да. Трябва да тръгнем максимално бързо, но ето виждате един срещу три, но няма какво да направи. Този селф-пас, който ти дава право да тръгнеш сам от всяко едно статично положение, странично подаване, център, аут, фаул, е много голямо предимство, но ако знаеш как да се възползваш. Да, много бърза акция на Роб Харлот. Много бърз се сателът с номер 10, капитан на шотландския тим. А сега виждате, нашия капитан се чуди как да... И както и ти каза, няма как да мини през човек топката. Е, случва се да е пропусне, но... Разчитаме не на умения, а на грешки, за да стигне до някой топката. Тоест, не да изпревариш човека да я получиш, ами стоят отзади и чакат да мине през защитника. Няма да стане. Много е трудно това нещо. Трябва да има много сериозно отворено пространство, за да разчита на това топката да мине, а пък шотландците доста добре затварят. Ето сега една хубава топка, която обаче не може да стигне до нашия състезател. Да, четвърти номер Димитър Малаков, който така, друг от емоционалните ни играчи. Да. За Марто Калев със сигурност мога да кажа, че е много емоционален играч. Той в нашето първенство и в нашите турнири е същия. Просто ври и кипи. Аз, например, като треньор, ако трябва да използвам всички средства, които са позволени, бих го провокирал на терена по някакъв начин. Да. Така че да го принуда да получи картон, ако играе срещу мене. Да. Тъй като той пали много лесно. Но тук в случая доста умерено се държи. На международните турнири това е като менталитета на българина е такъв. В България, понеже се знаем, понеже това можем да си позволяваме, нали, да правим някои неща. Обаче, като застанем тук на международната сцена, както и като минем границите и отидем някъде, ставаме други. Възпитанието ни е различно. Така, за съжаление. Добра намеса сега на Радо Пенев. Браво на Радо, да. Виждам, че двойна смяна се подготвя сега в Славия. Ами продължава да владеят инициативата шотландския първенец и мисля, че трудно ще стигнем и до почетен гол. С номер 7 сега виждаме за първи път Мартин Събинов. Предполагам и срещу него си играл. Да, разбира се.
Ами аз и друго мога да ти кажа. Значи, тук има играчи, които когато 2000-2001, когато бях национален треньор на мъжко направление, се готвихме за едно европейско първенство за юноши до 16 в Падуа в Италия. И Радо Пенев беше младеж, който играеше при мен в националния отбор. И някой от тези, тук специално от славистите не виждам кой. Мисля, че Марто Събинов също беше тогава, но не съм сигурен за Марто, не мога да се сетя. Но Радо Пенев беше част от отбора, когато аз бях национален треньор. Ради Гроскоф е по-млад. Може би Явор Виденов е. Не, Явор не. Явор се появи по-късно в хокея на възраст, беше когато започна. Той не е почнал от дете. Има ли значение в хокея, кога ще започнеш да се занимаваш с този спорт? Тъй като явно си тренирал, може би нещо друго, да се преквалифицираш, така, какво ти помага? Ами хокея не е от популярните спортове в България, така че, но разбира се, като във всеки един спорт, ранното, колкото по-рано започнеш, толкова по-добре. Да. Но както вчера и господин Антонов каза, връзката се губи някъде вече, като стигнем един юноши, там вече нещата се променят. Всички спортове имаме, така, да. Да, имаме много, по 40 отбора заявки за участие, примерно на 14 годишни първенствата играят в зони, стигат до финали, първите 8 играят и това. И след това в един момент се губи връзката. Почват вече да ги фаща живота, влязат ли в приоритета, приоритетите им стават други. Не, трябва да си ударен тотално. Много е трудно, да. Да задържиш състезателите. Много е трудно. Но колкото по-рано започнат, толкова по-добре, разбира се. Въпреки, че имаме случаи, в които играчи започват на по-късна възраст и въпреки това показват много добри резултати. Повечето от топ играчите в България са минали през всички селекции. Са започнали от детската си възраст. Пепи Катовски, който е на Словения треньора, гледахме го лятото предната година на европейското в Албена Хокей 5. Той е един от добрите състезатели в националния отбор на България, както и Радо Гросков. Те са започнали от ранна възраст. Радо Пенев също вратаря, за който споменах, и той от дете. Но Радо вече е на възраст, въпреки че това за вратаря не е толкова фатално и Радо е един от добрите вратари в България. Наскоро дори през декември миналата година в края стана и вратар на... беше избран за вратар на студентското първенство, което беше също в спортен комплекс Камчия. Получи наградата, тъй като той е студент в Минно-геоложки университет, които станаха втори на първенството студентите. Ами тази така четвъртина се държим добре, все още не сме допуснали гол. Може би и шотландците намалиха малко да, темпото, тъй да. Като няма за къде да... Това е последен матч за тях. Да. По-добре е да завършат, да се запазят без травма. Нищо не гонат, вече всичко е решено в матча. Няма смисъл да правят някакви глупови грешки. Това мисля, че ще бъде отсъдено за гол, да. Рикошет. Обаче ще има консултация с другия съдия, като гледам, тъй като по време на стрелбата топката не отиваше във вратата. Не беше насочена във вратата. Дефлектира в крак и сега въпросът е какво ще му каже колегата. Не знам защо не използват радиовръзката за комуникация, трябваше да наказателен корнер, да. Топката не беше насочена в рамките на вратата. Тоест това нямаше да е гол, ако не беше се ударил в крака на защитника. И мисля, че правилно решение. Правилно решение, абсолютно правилно, да. А, не че наказателният корнер сега... е по-малко безопасен, да, но не е отсъден гол. И всякаква комбинация. Номер 7, Джозеф МакКомъл ще изпълни. Дали към близки или далечния, те няма имат над целта беше удара на Хамиш Голд. Еми, вече сме към финала. Така, каква оценка би дал на участието на Славия? При положение, че най-вероятно ще завършат на 7-мо място в крайното класиране. Като представяне мисля, че не можем да съдим Славия за това класиране и за тази игра. Както казах и в един от предишните си коментари, с такова мляко, такова сирене. Това са възможностите. Не можем да се надскочим явно. И ето още един гол. За тях това обаче е един много добър опит. Тъй като в нашето първенство няма такава конкуренция.
тук те срещат отбори, които наистина могат да си свириш часовника с тях просто. Някой от тяхната черга, някой малко по-добри, други доста по-добри, както се видя. Но тук е мястото, където можеш да играеш мачове на високо ниво, на съвсем друго ниво. Трупаш опит. Да. Да, трупаш опит, което е голям плюс за всички тези играчи, въпреки че има играчи в отбора на Славия, както казахме, които са с доста натрупани международни мачове. Зад гърба си на национално и на клубно ниво. Ми искаше ми се на мен поне да така обележим почетен гол, но като гледам, май не знам да колко време има до края, ама... По-предснително е, че нямаме така възможности. Добра игра на Радо Пенев сега. Аз не знам, шотландците стават с 11 точки, но не вярвам да... Може би, да, те продължават. Те двата отбора продължават нагоре. Няма значение кой е по-напред, кой е по-назад. Дали ще са 5 или 6? Въпрос, да, на престиж, да. Въпрос на престиж, дали си 5 или 6. Но те загубиха в прекия двобой от чехите, така чехите, че да. Дори да загубят раковник следващия двобой, значи най-вероятно Western Wild ще завърши на 6-то място в крайното класиране. Да, така се очертава, да, в тази група. Ето виждате какъв отличен пробив и... Нов гол. Да. Нов гол. Аплодисментите за номер 8, Хамиш Голд, който така не се полакоми. И мисля, че това беше май края на срещата, като почнаха да се поздравяват играчите. Аз не чух финалната серия, но да. Не, просто времето продължава да тече с изпълнението на гол, но вече всичко е ясно. Имало е десетина секунди, да, до края, абсолютно. И те знаят, че докато изпълнят, просто ще има сирена и затова почнаха играчите да се поздравяват. Това бе последния мач, уважаеми зрители на BOMB Action TV на Славия, на това европейско клубно паресто, дивизия 1. За съжаление, нашите момчета, тези на Калмян Христов, така ще се сбогуват с дивизия 1, след като най-вероятно ще завършат на 7 място в крайното класиране. След кратка пауза отново ще се върнем тук в Камчия да проследим и следващия двубой от последния трети ден на този турнир.